Затормозяваш на живота още това. Не, пак само казвам, че ще записвам. Аз искам тези неща да са записвани. Ти сега, не ще го аз ще се защитя интересите на детето. Така, питаш ме ти, за пример, кога си правила какво ти искаш последен. Не искаш, аз мога да ти дам от първия ден. Последен не Делчо. Но ти искаш последен. Последни ще ти дам, не последен, последни. Последните примери те са за всяко нещо. Ти не зачиташ мнението ми нито на баща, нито на родител, нито своите задължения си изпълняваш. На съпруга ще ти дам примера, нека се изкажа, казах, че го записвам. Нека да е ясно какво говоря, а не някакви откъсъчни неща. Искаш ми такъв пример. Значи, примера е дали ти ще отидеш някъде или няма да отидеш. Ти никога не е имал някой някога да ти е забранил или дори да се опитал да те забрани ти да не направиш това, което искаш, да не излезеш, да не отидеш някъде, никой не може да те спре, независимо от обстоятелствата. Което се случи за пресен пример, ето сега последните дни, когато ти каза, че ще излезеш, независимо, че се скарахме, независимо, че дали ти не знаеш въобще дали съм в състояние да гледам детето си, защото ме изнерви и ти казах, че съм се напил от обяд, добре, че легнах да се наспа. Ти си отиди да се забавляваш и остави детето си в ръце на човек, за който те беше предупредил, че най-вероятно може да не е в състояние, без да го питаш може ли да го гледа и ще може ли да го гледа и как се чувства. Без да го питаш добре ли е и среднял ли е. И ще остави детето в един човек. Това нещо е написано, не ми задай въпрос, които вече имаш отговорите. Това нещо е написано в чата, защо съм го направил, защото ти ме изнерви от сутринта. Защото ти каза, че няма смисъл да се ходи изобщо в Бургас, ако детето няма да остане и да изкара достатъчно време с едната си баба, ще бъде ще види баба си до толкова, доколкото другите му баба и дядо поддържат контакт с него 5 години. Как за едните това има смисъл, а за другите няма? Как за едните това е достатъчно, а за другата баба няма смисъл? Как така? Защо разделяш ти моите родители, своите родители? Защо насаждаш ти една фалшива привързаност към майка си? Аз говорих вече на това, че не е било съвсем коректно написано. Казах, че има... Ти не си го писала, ти го каза. Ти ми го каза. Написано е. Ти ми го каза по телефона. В смисъл да се вижда всички баби и дядовци, които са живи. Казах, че можеш да търсиш Airbnb и да запазиш. Искаш да кажеш, че аз не съм търсил Airbnb, а? Искаш да кажеш, че не сме ходили заради мене. Айде стига си лъгала. Как не те е срам? Аз ти казах да търсим Airbnb. Аз казах, давай, това е страхотен момент ние постепенно да почнем да не ходим само в майка ти и всички да очакват да ходим в майка ти. Аз пък можех да ходим във вашите. И обадени са. Че не си казва да им звъня плюс... Ние разбрахме... Добре, окей, сега. Понеже това ти е оправдание, което е абсолютно нищо не значи. Сега ще кажа, що не значи нищо. Ние с теб съгласихме ли са след това, след като ти ми предложи да ходим в нашите веднъж, съгласихме ли са и ти, и аз, поне 2-3 пъти го обсъждахме, че нито Ники има навика, той е отвикнал, той е отдалечен, 5 години са това. Майка ми, баща ми също. И ще ги изненадаш, и ще ги очудиш, и ще ги хванеш неподготвени, като им кажеш, че отиваме в тях, защото това са 5 години, те са отчуждени вече. Те не са свикнали вече да ходим там. Откакто той е бебе, той не ходи да остава там. Ти ще ги изненадаш, те няма да имат готовност. Те няма да имат никаква готовност да напосрещнат. Как да няма нужда от готовност? Как може в едната баба той да се чувства, да има комфорт, да са му там всички книжки, играчки и прочее, а в другата баба е дяло като им се обадиш да ги очудиш, че отиваш от тях? Как може? Каква готовност да имат те? Какви книжки да имат? Какво да имат те? Как да очакват те детей да са подготвени? Ники в една си баба има там, кажи го, отделца, то се сети, защото той ходи само и единствено там. Това му е като втори дом. Дома на майка ми и на баща ми е нищо за него, освен едно място, дето кой да яде пица от време на време, един път като е в Бургас 2 пъти. Да, но ти това нещо си го направила ти. Това е до някъде моя грешка, че съм ти отстъпил, че съм се съгласил и за това и съм направил компромис и за това и съм ти позволил да отдалечиш детето от баба му дядо. Не искам да живея с теб. Не, ти никога не си искала да си с мен. Откакто ми взе семето, гадже, откакто прекрачи прага на болницата, повтарям го, подсретвам го и ти не го опровергаеш, не можа да го опровергаеш. Ти не си ми се усмихнала. Да не говорим за ласка, няма прегръдка, няма нежност, няма добра дума, няма подкрепа.
Няма подкрепа. Една усмивка не можах да ти докарам какво ли не съм правил за тебе, че го давах за пример. Какво ли не съм правил, как ли не съм те подкрепил. Във всеки един момент винаги съм ти мислил най-доброто, включително за покупката на колата. Винаги съм ти мислил доброто, винаги съм ти правил доброто и винаги твоята сигурност е била за мен на първо място. Вашето щастие, като съпруг, отговорен да се грижа за вас. Аз съм ти изпълнявал задълженията на съпруг, а ти никога не ме зачети за глава на тази семейство, никога не ми зачети мнението, никога не ме уважи и не се отнеси с мен като баща. Винаги и за всяко нещо се налагаш. Последното нещо беше за излизането. И това даже не е последно, и за ходенето в Бургас, и за излизането, и за абсолютно всяко едно най-елементарно нещо в това, за което се сетиш. 1000 пъти ти казах, оправихме тази пръксмокачка, 1000 пъти ти казах, разваляш пръксмокачката, дръжа другаде, не може постоянно да вадим това, ще се измъкни контакта, другата букса вече е развалена от вадене и вкарване, а ако държиш там, ще прицакаш батерията. 1000 пъти ти казах, човек, все едно ти казах, дръжа там нарочно и напук. Дръжа там нарочно и напук, за да ме изнервяш. Така ли ти казах, дръжа там. Предложих ти даже да измисля контакт с мързеливо копче, за да не се разваля, но ако толкова ти е трудно, не каза нищо, не ми каза, добре, виж как ще стане, я да видя как ще стане, просто продължи да си правиш, каквото си искаш. Това е било с всеки един рожден ден, мой, твой, с всяко едно излизане, което ти искаш и никога, ама никога не се е случило някой да ти откаже и ти да не отидеш някъде. Никога. Никога нищо никой не ти е забранявал и ти не се съобразява дори да са в караница да съм ти забранил. Ти не можеш да дадеш един пример кога ми каза добра дума, кога ми се усмихна последно. Не помниш. Не помниш, човек. Един пример не даде, бе. Показа ми 2 снимки, деца да усмихваш на камерата. Даже не се знае дали аз съм зад камерата. Единия път се знае. Бе, трябваше да поема огромен разход в даден момент, в труден момент от живота ни, в който ти беше втора година майчинство. Аз бях прохождащ бизнес, несигурна работа, дето моята заплата не е сигурно дали си извади, дали съм на печалба този месец. А аз имах задачата да изкарам над 10 бона за 1-2 месеца, докато вие си бяхте на море. Аз тук станах дива калинка, гръмна ми главата да бачкам. Купихте телефон преди да тръгнете и успях да постигна това нещо. Бях толкова горд, бях толкова изтощен. Главата ми гърмеше, не знаех на кой свят съм, не си бях доспал. Върнах и успях, човек. И дойдох при семейството си, беше и бахте облегчението. Няма да си не представя какво щастие беше да сме си заедно. И ти беше недоволна, човек. Поех тук кредита, той не че съм го поемал толкова много, ставаше дума за това 3 месеца, поех ли го? Поех отговорност и го поех. Направих ли го? Направих го. Доказах ли, че мога да се грижа за семейството си? Да. Доказах ли, че ще поставя моето щастие на заден план заради вашето щастие? Да. И ти ми каза, че вместо да те видя щастлива, да ми кажеш Евала, браво, такова, да се радваш, че сме заедно, ми каза, че си тъжна, бе, човек. Каза ми, че си тъжна, защото си била искала да ходиш в края на юли, ми казваш, че си била искала да ходиш на лятна почивка, пък не сме отишли. Аз да не съм на 1000 части. След 15 минути, че се получи в последния момент, в активен сезон, на 4 звезден или там колко е този хотел, да знам, че си и на лукс и си щастлива, след 15 минути си получи ти лятната почивка. Затова ли ми казваш чао? Защото винаги съм поставил на първо място твоето щастие и неговото. Как не те видях усмихната? Как не ми се усмихна? Как не заслужих една усмивка, едно Евала?